В град Копривщица се проведе 11-то издание на Националния събор на народното творчество, където участваха рекорден брой представители на нашето читалище. Индивидуалните изпълнители Милчо Костов, Дана Тасева и Петър Велев и групите фолклорна младежка шесторка, фолклорна танцова група възрастни и фолклорна танцова група Мераклийче. С 2 златни плакета на Министерство на културата бяха отличени Петър Велев разказвач и фолклорна танцова група Мераклийче. Копаница в изпълнение на Мераклийчетата.